Здравейте! Това видео е за една интересна секционна ажурна плетка, плътната секция на която е от 5 бремки и 3 бремки в ажурната част. Схемата общо е от 8 бремки и 4 реда. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна, след крайната бремка в ажурната част, 3 бремки изплитаме лицево. В плътната секция 3 лицеви, изваждаме една дълга бремка под третата, там където е наметката от предходния ред, и изплитаме 2 лицеви. Стигаме пак до ажурната част и повтаряме 3 лицеви, плътната част 3 лицеви, изваждаме бремка, 2 лицеви. И продължаваме така до края на ред. Втори ред от опаковата страна в ажурната част. От тези 3 бремки правим една свивка, предварителна наметка, 3 заедно опаково и наметка. Отново са 3 бремки. След което една опакова, втора опакова, дългата бремка от предходния ред сваляме конеците отпред, една опакова, конецът идва отпред и изваждаме дълга бремка от третата, след което изплитаме 2 опакови. И отново наметка, 3 заедно опаково, наметка. В плътната секция 2 опакови, сваляме дългата бремка, една опакова, конецът е отпред, изваждаме дълга бремка под третата и 2 опакови. Продължаваме така до края на реда. Трети ред от лицевата страна. В ажурната част 3 лицеви. В плътната част 2 лицеви, стигнахме до 3 бремки в центъра на плътната част. Това са двете извадени бремки и това е средната. За да получим тази фигура, изплитаме последния начин. Първата сваляме като лицева, следващите 2 изплитаме заедно лицево за предната стена и първата намятаме върху тях, след което 2 лицеви. И повтаряме 3 лицеви, в плътната част 2 лицеви, в средата сваляме първата като лицева, втората и третата заедно лицево за предната стена и първата намятаме върху тях и 2 лицеви. Плетем така до края на реда. Четвърти ред от опаковата страна. В ажурната част наметка, 3 заедно опаково, наметка. В плътната част 5 бремки опаково. И отново в ажурната част наметка, 3 заедно опаково, наметка. В плътната част 5 опакови. Плетем така до края на реда. Представих ви една интересна секционна плетка
подходяща за летния сезон. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, летете с любов и бъдете щастливи. До скоро!